Когато технологията в ръката ви не се усеща, тя се превръща в магия. Точно това е нашата философия в Apple. Ние работим усилено върху всеки наш нов продукт, така че клиентите ни да останат доволни, докато го използват. Значи това е телефон, който ще взриви вашето съзнание. Дори ние не можахме да повярваме какво са направили. Просто надхвърлихме всичките си възможности. Аз не знам дали по-добър продукт може да излезе на пазара някога. При изработката на новия хардуер в iPhone 7s ние бяхме изправени пред едно ново предизвикателство. А то бе да поднесем същата технология с по-висока цена. Когато държите вашият iPhone 7 в ръката си и в другата си ръка вземете вашия стар iPhone 6, дори и ние, дизайнерите на Apple, няма да успеем да намерим разликата. Когато влезете в Apple магазина, има приложение, докажете, че вашият iPhone е 7, само за $11. Друга новост в iPhone 7s е новият Dock конектор. Той ще бъде с 4 пина, 2 от които не правят нищо, а през другите 2 се зарежда. Зарядното на iPhone 6 и това на iPhone 7 са еднакви. Просто зарядното на iPhone 6 няма да заради вашият iPhone 7. Новата антена в iPhone използва полимерно покритие от магнезиева сплав, която се използва в машинното инженерство, по-специално в минното инженерство. Правят се финни уреди като кирки и лопати от тази сплав. Тя е много сполучлива, защото дава почти 2 чертички покритие в доста гъсто населени райони. Разбира се, има копче за апарат, който е много хубав, с много хубава леща, като предната леща, като на 6S, но този път има 2 пъти повече дигитално увеличение, което в някакви ситуации просто ще видите, че ще направи разлика от земята до небето. Софтуера в новия iPhone бе написан от най-добрите програмисти, които бяха 2 и работиха по 24 часа, 2 седмици и почти няма бъгове. Не сме променили и самите приложения вътре в телефона, за да може така потребителите, които използват Apple от години, да си привикнали към приложенията. Те вече знаят къде си, затова не сме ги променили тях. И разположението на дисплея е същото, и разбира се, иконките са същите, за да могат да се ориентират по-лесно. Една от новите ни функции е, че жакът за слушалки вече е стандартизиран и почти поддържа моно. Тоест, вие може да слушате с една слушалка. Ако си купите специалния Apple i разклонител за $99, може и с 2 слушалки. Тези $1000, които ще дадете за вашия черен, зелен или червен iPhone, значително ще повишат самочувствието ви. Надявам се, че ще останете очаровани от 7S, новият iPhone от Apple.